И какво става, хора? Аз съм Петю и ако до сега не сте ме виждали, това съм аз. Сигурно повечето от вас не сте ме виждали. И забрал съм 100 солула. Съжалявам, че нямаше клип цяло лято. Просто бях на сел. Там нямаме Wi-Fi. Не знам как издържам без Wi-Fi. Просто... И да, сега както виждате, събрал съм 100 сола и ще ги използвам заради вас. Да видим какво ще ми се падне. Започваме с първия сол. И това, което ще ми се падне. Падне ми се нещо хубаво, нещо хубаво, нещо хубаво, нещо хубаво, нещо хубаво. Правя този клип, за да... Нали, за завръщане. Върти 90 сола и спирам. Медиум баков, който пахте тъпотията. Така, другото. Моля ти се, дано да е хубаво, дано да е хубаво, дано да е хубаво, дано да е хубаво. Моля ти се. Моля ти се, моля ти се. Отново. А, не. Перк. Някакъв тъп перк. Сега с тези 80 сола харчим ги. Нещо хубаво, нещо хубаво, нещо хубаво, нещо хубаво. И това е Instant Smelting Perk. Тъпо. Още 70 пъти имаме да въртим. Падне ми се нещо хубаво. Нещо хубаво. Трябва да ми се падне някакъв кит, който го нямам. Просто 100 сола трябва да ми се падне нещо. Ранкет. Не може да ми се падне по-тъпо. Така. Трябва да ми се падне нещо хубаво. Моля, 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 моля! Как бе? Ари бе, то не иска да ми се отваря бе. Падне ми се нещо хубаво. Как бе? Защо? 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 Каква е тази простотия? Каква е тази простотия? Много е обаче нереден живота. Много. Много. Училището започва. Училище. Отново. Още една тъпотия. Моля ти се, падни ми са нещо хубаво. Ако сега не ми се падне кит, не знам. Перк! Хора, 100 пъти съм, 10 пъти съм въртял и не съм, и нямам. Просто нямам. Да ми се падне нещо, моля, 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 моля. Бах ти тъпотията, хора. За това да бъде края за клипа. Не забравяйте да харесате, да се абонирате. И да. Чао!